Денят на ходенето е проява от Държавния спортен календар на Федерацията за 2020 година и Националната програма за физическа активност и развитие на българското население Булфар 2020. Община Кюстендил се присъедини към инициативата за поредна година. Организираме спортно мероприятие, което ще тръгне от стадион Осоглово, ще отидем до къщичката на Баба Яга. Всички дечица там ще получат по едно билетче, което ще пуснат в една кутия и има осигурени спортни награди от община Кюстендил за тях. Очакваме над 150 деца днес да дойдат. Спортът е много важен за децата. За ходенето не е необходимо някаква специална екипировка. Всеки може да спортува. Децата бяха нетърпеливи да се включат в спортното мероприятие. Защо реши да се включиш в днешната инициатива? Защото много ми хареса и като цяло много добра дейност за училището. И обичаш ли да се разхождаш по принцип? Да, аз често се разхождам с моите кучи. По гората. Това е много, много добра кауза, за която аз съм изключително мотивирана да се качам нагоре и да се разхождам и сред природата рано сутрин. Е супер полезно и приятно и се радвам, че ще се разхождаме. Ами малко да се пораздвижим. Обичаш ли да спортуваш и да се разхождаш? Обичам да се разхождам. Спортното събитие цели да се популяризират системните занимания с физическа активност и спорт и тяхната роля за здравето, добрата форма, работоспособността и дълголетието на хората, независимо от тяхната възраст, пол, социален и здравен статус.